Бармане! Бармане, бе! Аре, пичко, остава с тази бира, бе! Няма да чакам цяла вечер, не сме жадни. Чакай малко, е, бат, бат, не са такова. Бе, сега. Къде е бат Жоро, бе? Идва, сега ти идва бирата, чакай, бат. Български бордей, лука от Костенурка, най-големия злодей. Хе, скъпо зима, но за сметка на това Найлона може да видиш всякакви неща. Бате жори гол, само по чорапки, апетит на глад и да, своите капачки. Каките се радват, белите пищат, щака в авто, запечатва се ми град. Пияните тисове, тези ципилята, а бати моля не пропуска с гола в ръката. Така стоят нещата в шибания найлон, а бак вар си мисли с най-големия купидон. Ой! Как няма да стане по червената гутница? Аз съм Ян, превърната муцуна и искам някой кака от найлона да опъна. Да е скрапче, да е скрапче за газа или шестна да някъде в нощта. А бавно в закон тръгваме към нас, а каката кръвче за глас. А някак шибаняк е бара на масата до нас, ще уеба майката мръсна. Млади фин загражда, млади сърнички, колко са наивни днешните ни пички. Обикновено ходя в найлона, когато ме тресе хормона копеле. Майтап си прав, майна, бе. Водки, мастики в атака, ветри, курви, да, яко в атака. Ака, в хасталака. Кой ми пляскате, както си точно я слушаш? Ко ми ще я? Гледай се, какво става. Да, в Найлона може да видите Джим Керри, Шон Пен и други такива индивиди. Кукера може да видите там злия, лошия, къв беше Тим Рот, да не забравим, лукават Костенурка също, бати Жорко по чорапки. Пълно от време на време, мумията е много важен персонаж. И още някой друг, сега се сета кой беше. Брадата, Колю Брадата също може да видите там. Ян, Бат Владя, Дон Калцоне и други мутанти от червената гутница. Но за тях другата песен, дами и господа. Довиждане, до нови срещи, ще се видим след 10 години.